най-напред на доктор Любо Шрих. Това беше човекът, който за пръв път ни каза какъв бизнес може да се прави в България. Може би някои от вас си го задават същия въпрос, възможно ли е или не. Сега, след толкова години, разбирам, че това не е само възможно, а това е грандиозно. Искам да благодаря на доктор Ливия Хметова. Искам да я благодаря за това, че аз като участник в много от семинарите, които те е водила за нашето обучение, ни даде всичко от себе си, което знае, и го предаде по такъв начин, че ние да го усвоиме и да го възприемем и то да стане наш стил на работа във фирмата. Нашата фирма е изключителна, но искам да благодаря на госпожа Любоецка, която ни въведе в един друг свят. Която заедно с нейните колеги ни въведе в света на инвестиционните диаманти. Нещо много значимо и нещо много важно за нашата фирма. Сега бих искал вашето разрешение, като две прекрасни дами, долетели до нашата държава, аз да им подаря по един скромен български букет от цветя. Разрешите бих продължил. Бих продължил с благодарността си към хората, които винаги и всеки ден, даже ежечасно, са до нас и които ни помагат. Това са господин Кутнер и господин Яромир Пенев. Моят кръвен брат. Какво да ви кажа, аз излизам за шести път пред хора, които са от DAC свят. Всеки път се вълнувам за това, защото хората, които виждам срещу себе си, всеки един от тях е в своя свят. Всеки един от тях има своите идеи, има своите желания, има своите мечти и той търси пътят и начинът за осъществяването им. Този, който е дошъл при нас и е станал част от нас, DAC за него вече не е само идея или мечта. Тя вече е реалност. DAC е реалност за нас, защото тук преди мен и Катя Стоичкова и другите го казаха, ние можем да бъдем самостоятелни, ние можем да бъдем богати, но ние преди всичко трябва да бъдем хора, по начина, по който ни възпитава фирмата. Защото фирмата ни дава едно поведение в света на бизнеса, поведение, което е водещо, поведение, което ни води напред, за да успеем. Аз се радвам, че виждам толкова нови лица, нови хора, които дори не познавам, но това е хубаво. Не можем всички да се познаваме. Но хубаво е тогава, когато пък се събереме и можем да решаваме проблемите заедно. Защото всяка една сделка с инвестиционен диамант или добре, или дори привличането на партньор е свързано с системата, с която работим. Всичко това, което се излъчва от нас като образ, като дреха, като начин на поведение, като начин на изразяване, всичко това е важно за нашия бизнес. Затова приканвам всички да спазват нашите правила на фирмата, да работят по начина, по който фирмата ни обучава. Успехът е немислен. Той е неминуем.
Аз много пъти съм разказвал моята история, сега ще я кажа само в няколко изречения, с риск, че мога да се повторя пред някой. Но на времето, в една далечна година, моят приятел Яромир Тенев и доктор Любош Риха бяха пристигнали в България и Яро ми каза, сега ще се занимаваме с бизнес, продажба на диаманти. Аз само дето не паднах, защото не съм предполагал, че 2008 година българите ще тръгнем да правим бизнеса с диаманти. И сакралната ми дата 16 февраля 2008 година ще я помня докато съм жив, когато станах реален партньор на DEC. Започнахме плахо да работим. Започнахме с неувереност, както в самите себе си, така и в действията си. Но въпреки всичко, успяхме да имаме първият, както каза господин Кутнер, най-добър и най-бързо построен собствен шоурум със собствена сграда. Показахме, че можем да направим този бизнес в България. Изместихме такива водещи страни, като Полша, в обучението на наши партньори и аз мисля, че достойно сега стоим на трето място в това отношение. Имаме много какво да постигнем в дейността си и в работата си по развитието на фирмата в България. Имаме прекрасни нови методи, нови продукти, които представяме в България. Но ние това можем да го представим и в света. Вие чухте, че тази наша световна фирма, ние я представляваме пред целия свят. И можем спокойно да се гордеем, да сме горди, че ние работим в тази фирма. Какъв е пътя на успеха, аз бих допълнил Катя Стоичкова. Тази притча за успеха е свързана с Сократ. И младия човек, който го е питал какъв е пътят на успех, натискайки главата му във водата и вадяйки го в момента, в който той се поема жадно въздух, Сократ умно му отговорил, че да, това е път. Така както искаше въздух, когато беше под водата, така искай да върши всички неща, които ще ти донесат сполука. Това е пътят на успех. Вярвам, че всички от вас искат да успеят. Защото един или друг по своя си начин или със своите си идеи, със своите си мечти иска да бъде по-добре. Аз имах период в своя живот, където наистина близо две години и нещо почти не се занимавах с DEC. Изостанах във времето, изостанах в обучението, изостанах в дейността си. И просто така бях в четвърта позиция. Почти ми беше безразлично. Точно този синдром. Ще бъда или няма да бъда. И тъй като DEC за мен тогава все още беше мечта, се случи един прекрасен момент в моя живот. Моят събрат Яромир Тенев ме запозна с най-прекрасния човек, с когото в момента живее. И това е моята съпруга. И точно тя беше човекът, който ми помогна да направя следващата крачка. Да влеза в пета позиция, за да мога да сбъдна част от мечтите си. И сега искам да поделя един хубав прекрасен букет, който е за моята най-обичана Майя. Но искам да ви пожелая да бъдете амбициозни, да вярвате в своите идеи, да следвате нашите указания и програми, да правите нещата така, както ви го казват хора, които са го постигнали. Хора, които знаят какъв е пътя на успеха. И тъй като аз съм един доста години ловец, ще завърша с една моя притча, която аз дълбоко ценя. Имало горе в планината
едно гнездо, в което се намират няколко яйчеца на великите орли, реещи се високо в небесата. Веднъж едно от тези яйчета се търкулнало и попаднало в полуга на една кокошка, която трябвало да излюби своите пиленца. Минава време, те се излюбват, всички не виждат разликата между него и пиленцата. Пиленцата също го приемат като част от тях. Но орлето винаги е гледало небесата с една такава жажда вътрешна и с едно искане да може да лети като орлите, които вижда на небето. Но неговите събрати и сестри му казват: не, не, ти не можеш да летиш. Ти си пиленце. Ти можеш да си като нас, долу на земята, а не горе в високите облаци. Така и не се е случило пиленцето да, т.е. орлето да литне. Но вижте какво. Човек, когато иска сам да разбере дали може да литне и като литне дали ще стигне това, което иска, той може да го прави със силата на мисълта, на духа, на знанията и най-вече на желанието това да се случи. Аз виждам, че тук има достатъчно много орлета. Каня ви заедно да литнем в небесата на необятната диамантена бизнес среда. Заедно с нашата пътеводна звезда Diamond International Corporation. Благодаря ви!